Намираме се във Варна Лайф Клуб, където ще си поговорим с Марто Стреса. Гледайте! Здравей, Марто! Можеш ли да ни кажеш преди колко години долу-горе започна да свириш и каква беше всъщност причината, как се породи тая твоя страст към китарата? Ами не мога да ви кажа преди колко години почнах да свиря, но съм много. Над 20 са вече. Чак страст, не знам дали се е породило. Даже не мога да си спомня защо въобще посегнах към този инструмент, при положение, че до тогава си имах прилична спортна кариера, която си вървеше добре. Някакси се обърнаха нещата. Това смяташ ли, че е за твое добро? В крайна сметка сега доволен ли си от това, което правиш? В крайна сметка в момента правя почти само единствено това. Това е основната ми професия. И не знам, може би ако бях останал и станал професионален спортист, едва ли на тази крехка възраст бих бил доволен. По твоите наблюдения, тъй като ти седиш както и под прожектора на сцената, така и зад пулта, как виждаш феновете на тази музика? Какво предпочитат, авторската музика или трибютите? Кое е по-разнообразно за тях? На кое има повече посещаемост? Ами много е различно. По принцип в нашия клуб, когато редуваме трибюти и групи, които изпълняват авторска музика, публиката е тотално различна. Тоест, няма почти никакви допирателни. Относно, както при трибютите има групи, които се справят добре, има такива, които не се справят добре, така и при авторските групи. Верно, там е по-трудно, защото нали, не всяка група има ресурса да представи музиката си, да достигне тя до феновите преди да дойдат на концерта. А когато дойдат на концерта, всичко може да стане и повечето групи се хвърлят в много сложни стилове, които много трудно се разбират така от първо слушане на живо, на шумно. И рядко, особено когато са групи от извън града, дори такива утвърдени имена, нали, примерно с история, рядко остават разбраем. Примерно, нали, група като Контрол, която сега не би трябвало някой да не е чувал, нали, от рок средите. Дори те, когато представят някакви нови авторски песни, има момента на малко зачудването. При трибютите не е така, нали? Макар че, ако дам пример, примерно, ако свирим трибют на по-неизвестна група, като Alter Bridge, примерно, те там е същата работа. Няма го това, което е примерно на трибюта на Металика, докато започнеш песните, всички я знаят. Елка за класика. Да. Там пък е по-отговорно, защото пък ако объркаш, не всеки разбира, че си го объркал. Когато свириш авторска музика, винаги можеш да кажеш, така е песента. В този смисъл, не знам, аз от няколко години така съм поспрял да се занимавам с моята авторска музика и може би не съм обективен в тази тема, само като наблюдател. Да, а във връзка с тази мисъл за авторската музика, защо така се изоставил и смяташ ли, че всъщност в България подобен стил музика и то авторска има бъдеще? Има ли смисъл от издаване на албуми, от записване в специално котирането в България на тази музика? Не, няма никакъв смисъл. Абсолютно никакъв. Това е единственият смисъл, който има правенето и създаването на авторска музика. Това е, че след години, когато се обърнеш назад, можеш да си видиш диска, който си записал или песните и да си ги слушаш, нали, така и да, да я знам. Абе, има нещо много мило в това, когато си чуеш песни от преди 10 години, нали, които си записал и си казваш, нали, почваш да си спомнеш някакви други неща. Свирането в кавър групи обикновено единствените спомени, които стават е кой къде си е напил, примерно, кой къде е паднал, кой къде е спал, някакви такива. Те пак са интересни неща, но някакси, не знам, в един момент наистина писват. Защото пък, в крайна сметка, няма кой знае какво ново да се случи, при положение, че едни и същи хора, дори ходейки на различни места, не виждам какво може по-различно да се случи. Минали сме по този път,
Много мога да ти разказвам истории, нали, обаче какво от това, нали? Всеки един, който е минал по този път, той е като казармата. Всеки има някаква история, която си е него. А какво би посъветвал хората, които сега те първа се ориентират в този стил музика като китаристи, било то барабанисти, басисти или вокалисти? Какво би ги посъветвал, на къде да тръгнат? При младите има проблем с цялата тази интернет, YouTube, Facebook и така нататък вълна. Те получават всичко наготово и твърде рано искат да излязат на сцена, да почнат да дори да печелят пари, а и някаква слава, нали? Макар че сега каква слава, нали, във Варна може да спечелиш, в крайна сметка е смешно. Това до някъде е проблем, че прескачат доста стъпала по стълбата, а отделно като инструменталисти масово пропускат първите 15-20 страници от учебниците, които са много важни, които не са толкова атрактивни за публиката, но са важни. В един момент стигаш до там и тези неща липсват. Не знам защо, просто наистина не мога в момента да се сетя за пример за варненска група, млада, която да каже, че в момента, в който завършат гимназия, няма да заминат в София да учат. И това вече е съвсем друга тема, разбира се, но не виждам нищо така обнадеждаващо. В крайна сметка, аз все още съм един от младите, които се занимават с музика. Аз не съм млад. Това не е защото съм млад, това е защото няма по-млади от мен. Или поне съм малко. А стендъп той ли ще се прави? Добре, хубаво. За стендъп не знам. Добре, така.